Свободно слово. Човек се ражда свободен от познание, от предразсъдъци, от любов и омраза. Без чувство за печалби и загуби. Без мечти и надежди. Само с инстинкта да оцелява. Да се бори за глътка въздух. Така и умира. Свободен от предразсъдъци, от любов и омраза. От печалбите и загубите. От мечтите и надеждите. Само с бремето на познанието за добро и зло. През цялото останало време се опитва да оцелее в този свят и избира между доброто и злото, когато е свободен да направи своя избор. Тези непразнични мисли нахлуха в главата ми в един мръсен, гаден, вонящ и студен подлез. В Русе, в центъра на града, в компанията на неговия обитател. На 12-я ден от декември, в края на първата година от второто хилядолетие. Човекът, който ме покани на гости тук, търсеше помощ. Защото? През 1999 година, 18 юни, постъпих от затвора и стърпях с наложеното наказание 3 години лишаване от свобода. Както казах, на 31 октомври 2001 година бях предложен за условно предсрочно освобождаване. Молбата ми бе уважена за условно предсрочно освобождаване. След 3 дни ми изтича основното предсрочно. На 18 декември изтича. Сега искам да вляза в живота както трябва. Да почна нов живот. Регистрирах се в бюро по труда, извадих си лична карта. Сега чакам да им предложат работа, но дори да им предложат работа, аз няма покрив под главата си. Има покрив, не мога да вляза в къщата си, това е. Не мога да вляза в къщата си. Вярно, къщата не е на майка ми и баща ми. 8-9 години съм живял в това жилище. Нито един ден не помня аз да ме прекъснат от тока, от водата, да не съм си плащал найема. До последния миг съм плащал найема. При да вляза в затвора на 18 юни 99 година, направих писмена молба до кмета Калчев. Уведоми го, че ми предстои наложено от наказание да изтърпя от Русенски районния съд. Затова се налага да напусна жилището. Писмена молба направих. Отидох, занесох ключовете на госпожа Константинова и казах: госпожа Константинова, налага се да напусна общинското жилище, защото трябва да вляза в затвора. Жена ми не мога да поддържа това жилище, защото тя не получава от никъде никакви пари. Пари аз изкарвах. От частно, тук там аз изкарвах. Пари аз плащах. Найем аз плащах. Вода всичко аз плащах. Ако бъдем честни, от това, заради което влязохте в затвора, нали? Ами, да. Да. И занесе ключовете на госпожа Константинова. Госпожа Константинова ми каза: добре, Ицо, няма проблеми. Като се върнеш от затвора, като излезеш жив и здрав, обади ми се, ще ти предоставим пак жилището. Излязох, ходих при госпожа Константинова. Госпожа Константинова ми каза: сега трябва наново да се картотекирам. Значи това показва, че трябва да чакам аз 5-6 години да се картотекирам и така да почна нов живот. Психоаналитиците биха определили състоянието на Христо като паника от лабиринта. Там, където има безброй много пътеки, които не водят до никъде. Единствено правилната посока за съзнанието е изходната позиция. А изходната позиция за Христо е думът. Думът, който има стени, покрив, прозорец и врата, която може сам да отвори и затвори. От 11-те братя и сестри, само една от сестрите има този шанс. Макар че мястото, където живее майката с трите си деца, дъщери на 17, 10 и 8 години, трудно може да се нарече жилище. Тук няма ток и вода. Малките учат и пишат домашните си на свещи, по две всеки ден. Но ходят на училище. Останалите живеят кой където намери. На гарата, по подлезите, в изоставени фургони и полусъборени сгради. Те са повече от свободни. За тях не съществуват ограниченията на общественото съжителство. Те не се страхуват, че ще бъдат ограбени, убити или насилени. Те са заложници на грижата за собственото си оцеляване. Защо бяхте в затвор? Ами, в затвора бях за деяние кражба. Какво откраднахте? Една желязна тръба и едно бойлерич от 18 лева. Престъплението е извършено в 92-а година.
Едното деяние е 92-та година извършил, другото е 96-та. За желязото и за бойлерчето си имах 3 години лишаване свобода. Аз не мога да преценя, но все пак си е престъпление, нали? Да, престъпление. В кой затвор бяхте? В Атланта, град Троян. Добре, животът ви преди това какъв беше? На колко сте години? 31. Как живяхте преди това? Учихте, работихте ли или? Преди това нормално си живеех. Преди да влява в затвора, бях регистриран в бюро по труда, получавах си социалните помощи и изкарвах пари от частно, масно. Имате ли някакъв занаят, професия? Куфражист съм по професия. И кога спряхте да работите по професията си? Не мога да ви кажа кога съм спрял, защото де има работа, де няма работа. Ето и как да ви кажа. Кажете ми, като излиза човек от затвора, не получава ли някакъв шанс, за да се върне отново в обществото? Мисля, че трябва да получава някакъв шанс. Той сам трябва да си дадеш този шанс. Трябва сам, ако не си помогнеш, някой да ти помогне. Така е. Някакви препоръки все пак за работа, за живеене, нещо? Не ви ли попитаха, когато излезете оттам, като отидете в Руса, какво ще правите? Някой не ви ли попита там в затвора? Питаха ме, председател на областния съд град Ловеч, когато ме предложиха за основно предсрочно освобождение, благодаря на тях, благодаря на господин инспектора по социална дейност на ТПО Атлант за съдействието, че бях предложен за УПО. Какво е това? Основно предсрочно освобождение. Това показва, че съм имал добро поведение, награждан съм от началника на затвора. Нямам никакви наказания, нямам. Благодарен съм много на тях. Сега искам да вляза в живота как трябва. Да почна нов живот. Регистрирах се в бюро по труда, извадих си лична карта. Сега чакам да им предложат работа, но дори да им предложат работа, аз нямам покрив под главата си. Представях си нещата, че като изляза от затвора, както излязох, жив и здрав си излязох от затвора, че ще започна нов живот, а то по-лош. По-лош. Мислите ли, че когато ви предложат работа и на работодателя ви му покажат досието ви или му кажат, че сте бил в затвора, той ще ви приеме, дали и там няма да имате спънки един ден? Може би щом съм осъждан работодателя, да. Той ще си прав, човека ще ме гледа с други очи. Правилно, така е, но как да ви кажа, той просто частника си частник. Сега, ако ме пита дали съм лежал в затвора, ще му кажа, че съм лежал. Пък ако ме приеми да работя, ще работя. Като няма приеми, живи и здрави. Какво ще правите? Не знам, какво да ви кажа. Ако не се реши проблема, ако продължава така, не знам, какво да ви кажа. Просто неща да правя глупости, защото нали ви казах, млад човек съм, искам да почна нов живот, искам работа, дом, друго нищо. Най-лошият случай трябва да се върна пак в затвора. Най-лошият случай. Което не искам, изобщо не искам да се случва, но най-лошият случай искам да се върна в затвора. Казвате, трябва. Можете да правите това, онова и да не ви хванат пък. Не, аз така ще направя, ще да ме хванат. Просто ще го направя пред хора. Пред хора е тъй. Ще го направя пред хора и тъй. Давате ли си сметка колко страшно звучи това? Да. Знам, че е страшно, госпожо. Знам, че и не е хубаво. Но какво да направя, кажете? В случай, че не ми дадат жилищи, продължавам тази зима тъй да съм. Какво да направя, кажете? Вие сте един от братята. Един от братята сме, сега сме момента 12 деца. Един от нас почина. Пак поради такива причини. Какво да ви кажа, състоянието много лошо. Съжалявам, че така. Принудих се да извърша едно престъпление отново. По-добре място ми да бъде сред лишените от свобода. На 23 години съм. Знам, че не е красиво. Принуждавам се, че спросите
отняване да го направя с пъп улиците. Брат ми, той жив и здрав си изляза на 31 октомври от затвора Тепелтант, но на където от деня на изънете си аз виждам с моите собствени очи, че той се мъчи нещо да прави като хората, както трябва. От жилфото ми викат, ти сега, ти си основа ли ще търсиш, дали съм от това някаква къща, те няма нито материал, няма нищо, че спрос не са на лице такива. Вие не можете ли да се запретнете 12 човека да струпате една стая? Госпожо, ако се запретнем, често да ви кажем, макар и да положим труд да намерим финансови условия, чисто и просто, той е, че аз съм в такова досе и да изкарам пари, самите полицейски органи ще кажат, ти не мога да работиш, ти не мога да работиш, ти 100% си крал. А пък и плюс ти, какво мога да направим с тези пари? Аз с 36-я на къде, още в момента не съм получавал, не получавал нито на снимка. Е, даже в момента се връщам от кместото, върнаха ми мобата и ми казаха му, че ще чакаш, няма за нещо никакви пари. Ето, зато и съм утре предаден на съд. От принуда съм направил този престъпление. Кръжба. Влизали ли сте друг път в затвор? Еми, за един път съм влизал в Тепелтант, при него бях. Троян? Да. Кога? Еми, сега ще ви кажа, от 17 декември 92-та година. С окончателна присъда при него бях. Тогава за какво? Еми, за кражба. Аз бях задържан още от 15 септември 98-та година и освободен 15 септември 2000-та година. Не ми е приятно ето сега, кошията. И сега пак? Моля? И сега пак? Еми, за съжаление, нещата на практика са натам, че просто който мога да направя от себе си и го правя. Съжалявам, че наистина е така, но какво да правя? Принудих се, няма къде да се живее. Насам натам. Тук... Сега какво откраднахте? Еми, какво? За две ламарини, госпожа. За 12 лева. Какво ги правите тези ламарини? Моля? Какво ги правите тези ламарини? Второ, продават се. Продават се. И колко получавате за килограм? Колко? Аз в принцип не разбирам много от тези работи, но 1-2 лева. Колкото за хляб. Той сега фактически за първи път ми се случва така. Българската национална телевизия донася. Може за някои хора тези да звучи лошо, добре. Обаче аз ви казвам самата истина, че Той откакто излязал, в момента даже спи долу. Бори се чека да постигне нещо, обаче не му се дава възможност. Насякъде го разиграват. Въртят един на друг телефони. Ба не беше при мене, беше при мен. Не беше при мене, беше при мен. Оре, другия, началника днеска е примера. Ни такова не приема. Е, че то с указател там, за кое, госпожа? За кое? Само за реклама ли? Чека да вари само на вятъра за всичко. Ето, сега ще се принуди и ще може да постъпи по най-лоши начин, за него ще бъде по-добре, ако му дадат 2-3 години, защото той е бил там 3 години, че и не му такова. Познато обаче, място, роден дом. Познато място, но ще му липсва само младостта, има дете, има съпруга, ще му липсваме и ние един на друг, че спроси си липсваме, а що не се съберем като хората да живеем? Аз много разчитам на него, госпожо. Аз подавах му бъд за картека, обаче не ми обърнаха грам внимание. Разиграхме и накрая писаме едно писмо. Не се картикирате. Повече не ми даваха никакви въпроси. Еми, момче, образува административно дело. Образувах административно дело в Русенския окръжен съд. Потвърдиха ми. Стигнах до Върховен административен съд. Отново ми потвърдиха. Налови се направо до София на Тирас. Еми, момче, ви си знаете, та най-добре руси. С една дума, на практика всеки си прехвърля един на друг топката. Той е навсякъде. Той е. Как няма да има престъпление, кажете? Добре, сега каква присъда очаквате? Не ви ли водят рецидивист вече? Сяле, очаквам от 5 до 15 дни. Това добре ли е или? Как ще е добре? За моето възраст въобще не е добре. Ще видим утре. Живот си здраве. До много да от по-малко. По-малко. А пък и нещата могат да отидат към оправдателна присъда. Едва ли. Едва ли, защото гара на око вали ли? Добре, не ви ли притеснява това, че живота ви може да мине по затворите? Разбира се, че ме притеснява, обаче в затвора при мен имаше такъв случай. Човека го пуска, вика, тари, тръгвай си. Къде да тръгваме? Чакайте малко, аз съм избил 10 години, къде да тръгвам? Пускат го от портала, отива, чека, нарочно краде чанта, без да има някакви доказателства, отива и казва, аз стоя откраднах. А обратно пак за втора 3 години. Само и само да не излезе навън? Само да не излезе. Само. Някои хора коли си като сега, този като те облече, има пари, туни, какво има мазвай, госпожа, няма нищо, те все хората не ги дават. Да, гледам, че прилично сте облечени. Все хората, директори, миректори, насам натам.
Въобще не ми е приятно. Болива много за брат ми. За брат ми, защото аз много разчитам на него. Много разчитам и по писмата, постоянно сме си писали. Той ми каза, брат ми, не се притеснявай, трудно. И знам, ето, до деска ми го потвърждава. И каза, слязва и събора до край. Ама ето, навсякъде го въртят, човека е с настанителна заповед. С настанителна заповед пък. И вие ли спите някъде по подлезите? Къде ми? И аз се принуждавам. Тук, къде пристрани до кога? На нея ли да ви прече? Къщата е дарена за нея с две-три лица. Ни трябва да се съобразяваме малко те един от друг. Пък и в краища, къде да отидем? Няма, че просто... Няма, дано да му се обърне внимание, да му се даде такава възможност да се вземе жилище, да се настани, ако не е така... Утре на 14 декември, ако ви четат присъдата, ще обжалвате ли после? Зависи каква е. Ако са на лице, такива основания се обжалва. Може да се протестира присъдата от прокурора. За мене. Може ти спрос. Той са техни работи. Ако аз съм доволен от това, което решава Русенски районен съд... От каква присъда бихте били доволен? Разбира се, че ако се сложи разпоредбата на член 55, алинея 1, точка 1, което предвижда наказание под минимума. Ако се даде две години и половина... Става. Ще се погледне към работа, обаче, а колко има работа за затвора, само той двамата го знае. Защото хора, които са били там, има хора, дето са невинни. С мен имаше едно момиче за 6 брокана мляко, съдята тихо и леко и говореше 8 години и 8 месеца и дари. Той, сега за той кола гони, става просто за него, ето. Няма чека къде я живее, няма къде, а пък до последно уведомила кмета, всичко законно. Нямаше кого да остави, така ти кого да остави. В същия момент аз съм в ареста. Добре, да, за вас нормално ли е човек да живее от кражби? По принцип не е нормално. Не е нормално, обаче... Чест да я кажа, те самите държавни органи крадат повече от нас. Нико крадем. Еме, това не е оправдание. Сега, не. Ако откраднете от мене, ако имам 10 лева и нямам повече, ако ми ги откраднете, мислите ли какво ще ми бъде на мен? Е, за ваше лошо, ама като дойде такова време, то може да пита. Става в един момент, ето. Аз съжалявам, че те, една година и три месеца съм на свобода, обаче сега, че за мен не съм на свобода. На 14 декември Русенският районен съд постанови ефективна присъда от една година лишаване от свобода за Емил Огнянов Маринов. През следващата една година неговият адрес ще бъде врачанският затвор. Този случай ме освободи от предразсъдъка, че съм от другата страна, от позицията на тези, които биха могли да пострадат от крадци, убийци или насилници. Че съм от онази група, която би трябвало да заклеймява злото и да утвърждава доброто. Прескочих оградата и минах оттатък. Видях се в струпана на бързо мизерна къща, пълна с деца. Спомних се последния ден в училището, когато бях на 14 и как ми казаха, че не съм достатъчно грамотна, за да работя това и това. Спомних си, че постоянно исках нещо. Нещо, което имат другите. Оттатък оградата. Спомних си и кога я прескочих за първи път. И как се почувствах добре в затвора. Защото там имаше ред. И как, когато излязох оттам, след две крачки се блъснах в стената отсреща. Потърсих вратата и не я намерих. Вратата беше зад гърба ми. Видях това и разбрах, че не е достатъчно да стискам здраво чантата си, да заключвам къщата си и да се прибирам по-светло. Защото оградата може да се прескочи.